Възрастта не носи опита със себе си. Не и когато той е в конкретно първенство. Емануел Уме и Антони Иванов имат 8 години разлика, но като брой участие в FBET Лига са напълно съпоставими. 19-годишният нигериец натрупа 25 двубоя в елита от октомври 2022 година. Всички с екипа на канарчетата. Уме дори се разписа на три пъти. Вкара победния гол за 2-1 на Тича през април миналия сезон, а в последния кръг наказа два пъти върчанския си именик на Ботев Пловдив. Ще видим дали съм готов да започна сред стартовите 11. Надявам се това да е така. Ще продължим да се трудим упорито. Щастлив съм, че вкарах първите си головете за този сезон. Надявам се през следващите седмици да добавя и още. Опита на Антони Иванов е на съвсем друго равнище. Въпреки че юноша на ЦСКА и Лудогорец, сериозна част от кариерата на софианеца преминава в Румъния. Полузащитника прекарва в южната ни съседка 5 сезона. У нас в елита брани цветовете на Септември София и Монтана. Дебютът му за Локомотив София в миналия кръг му донесе 33-та среща в FBET Лига. Но подобно на Уме, Иванов също рядко получава шанс сред стартовите 11, макар и по друга причина. Ще влеза на 100% подготвен само с мачове. Трябва ми мачове само. Мисля, че за 2-3 мача ще си влезна в старата форма, дето съм имал преди. И това е не бързаме, по-добре е да съм здрав, нали, да не... Днеска мисля, че е правилно решение, въпреки че не ми се излизаше правилно решение от страна на ръководството, но, както казах, с повече мачове ще си влезна на формата. Паралелите между Уме и Иванов са много. И двамата работят в сходна обстановка. Тим, който започна колебливо, замени треньора си и назначи негов заместник от бивша Югославска република. Под тепетата пристигна босенеца Душан Керкез, а столицата сърбина Данило Дончич. И положителните резултати вече са факт. Душан Керкез е много добър треньор. Дава ни много кураж, особено на младите футболисти. Мотивирани да продължим с работата и да даваме максимум от себе си. С него е хубаво, познавам много сърби и сръбски специалисти, и те са такива топли хора. Приятели са ми много и той е един от тях. Приятно е да се работи, тренировките са приятни. Независимо, че условията не са, не, кой знае колко добри, но все пак за друго сме дошли да вземем точки и мачове и така и победи. Сега на Уме Иванов предстои първата им директна среща на терена в матч с история по-богата от на олигарх. История на два шампиона на страната. Два легендарни клуба, чиято съвременна посока не е най-бляскавата възможна. Но ги срещна 4 пъти през миналия сезон. 2 победи за железничарите, 1 за канарчетата и 1 равенство. Какво ли ни очаква сега? Очакванията ми за мача с Локомотив София. Очаквам да продължим работата по същия успешен начин. Трябва да натискаме здраво и да даваме всичко от себе си във всяка среща. Срещу Локомотив София ще спечелим, ако работим по правилния начин през цялата седмица. Може ли публиката на Ботев по някакъв начин да ви попречи за по-доброто представяне? Не ме бърка и публиката, да ви кажа честно, защото в Румъния средната посещаемост е 10-15 хиляди човека. И колкото и да дойдат, аз изобщо не обръщам внимание на публиката, аз си гледам да свърша работата на терена. Не знам какво е съоръжението, не съм бил, не сме гледали мачовете, не знам, ще видим какво ще е, но надявам се да е приятно за футбол.